Нешев. Слаб интерес в Истанбул, а в Дюселдорф е нашия кореспондент Натали Пашева. Как започна изборния ден там и има ли интерес към вота? Натали, здравей! Здравейте! Две са избирателните секции в сградата, в която ще бъде оформено Генералното ни консулство в Германия. Официалното откриване предстои, така че преди него ще ви покажем. Денят започна спокойно, така върви в цяла Германия. С напредването обаче традиционно започват да идват все повече хора. Трябва да кажем обаче, че по-мен от големите опашки от 2021 година, когато в Германия гласуваха 33 000 българи, поне на този етап няма. Още нещо важно за сънародниците ни в Мюнхен. Там има нов адрес на Генералното консулство в града, така че проверете го на сайта преди да отидете да гласувате. В Франкфурт пък има маратон, така че местните доброволци препоръчват да се използва градския транспорт. А ето тази комисия гласува първият човек тук в Дюселдорф и ми направи силно впечатление. Това е Асен от Златоград, който само преди два дни беше претърпял операция, но въпреки това дойде да гласува и ни разказа, че след 18 години прекарани в Германия, желая да се върне в България и именно заради това е тук. Помоли ни да не го снимаме заради претърпяната операция. Но вижте какво ще ни разказаха са народниците ни дошли да дадат гласа си. Ами това е задължение на всеки български гражданин, независимо къде живее. Освен това, с моя глас искам да влияя на политиката на страната. Винаги човек отива на избори с надеждата нещо да се подобри. Но, за съжаление, последните години показва, че това не се случва. Но все пак човек трябва да, винаги да си изказва мнението, винаги да се бори нещо да се подобри. И по тази причина сме тук. Смятаме, че само упорити хора ще продължават да гласуват, за съжаление. До сега сме гласували на всичките избори, които са се случвали тук, които са доста последните години.